Внимание, земеделци! Бъдещето вече е тук! С новото предложение на Интерагри България вземете трактор New Holland от единствения официален вносител при най-добрите условия, безплатен сервис и части на половин цена до 3 години. Уникално финансиране с годишна лихва 0,95%, специална, промоционална цена и безплатна доставка. Спечелете с Интерагри България! Повече информация за промоцията на interagri.bg и телефон 0746 666.